Дай изодне, отиде. Значи трябва суеги да одне, да го издържи малце. Да. И суеги да му правим друшо, а не да избегне от това. Да, да. Не, да, да. Не, да, да. Да, да, да. Да, да, не, фест, значи... Значи и на поиста ни, више, тъчаме заедно. Дойдохте на най-масовната и втора подред хуманитарна и инклюзивна търка. Фондация Инце Беко и оваа година има честа да я отвори и да я организира най-големата търка и най-масовната, по која што сите сме победници. Държавата треба да ги награди, да ги направи на разположение сите ове децата. Да треба държава да има безпа.